На някои от членовете обаче аз трябва да им кажа, че с мене много по-лесно се говори и много по-лесно се постигат нещата с добро. С лошо трудно ще постигнат нещо. А и не ми доказват нищо на мене. Те вредят по начина, по който чухте на Левски. Но аз още един път казвам, готов съм да седна и да разговарям с всеки на всяка тема. Но да се опитват да ме притискат, едва ли не да ме задължава да ме рекетират, да прехвърля акциите в клуба, това няма да стане. Ето, казвам го ясно и категорично, да се знае. Но за разговори съм отворен 24 часа в денонощието. Няма никакъв проблем.